тъй като Законопроектът е по предложение на членове на парламента, предлагам, господин Председател, да създадете организация двамата министри – Петя Аврамова и министъра на туризма, да бъдат поканени в събранието. Има доста въпроси, по които те трябва да изкажат мнение, тъй като в комисията имахме на много ниско ниво експерти. Това не беше политическата воля на самите министерства. Затова настоятелно моля по тези два ресора, двамата министри да ги поканите в почивката, да създадете организация да дойдат в залата.